Съгласни ли сте, че това е автомобил и то прадядото на автомобила? Днес неговите потомци са по-бързи. Съгласни ли сте, разбира се, ако не помните, че това е София, стара София, с трева и бурени по улиците с шарения мост. А днес тук кипи друг нов живот. Съгласни ли сте, че за този дядо волската кола все пак върви бързо? Но днес за нас бърз е аероплана. Съгласни ли сте, че едно време само така се чоплеше земята? А днес под победната песен на трактора се врязват дълбоки плодоносни бразди. Съгласни ли сте, че някога този локомотив е бил горд представител на техниката? Но днес ние мислим друго яче. Съгласете се най-после, че и Търновската конституция е остаряла. Тази прекрасна фигура на борческия устрем към бъдещето, младата република България се открои в международния живот, с непоколебимата воля на нашия народ да се здобие с една конституция, осигуряваща му придобивките на Великия 9 септември. Тази воля беше изразена на многолюдни народни митинги и събрания из цялата страна, на които видни представители на отечественофронтовските партии разясниха същността и значението на новата конституция, която ще се изработи от Великото народно събрание. Народът биде призован да гласува на 27 октомври с твърдото решение. Нито един глас за противонародна позиция. Тази опозиция се очерта и сега като реакционна. Тя се изказа рязко против новата републиканска конституция, която поставя цялата власт в ръцете на народа. Опозицията защити опоручената Търновска конституция, осигуряваща на монарха възможността да разполага неограничено с народната съдба. А ето каква беше съдбата на народа. Да робува, да се изражда от беднота и недояждане, да тъне в изостаналост и да пъшка в непосилен труд. Цялата власт в ръцете на монарха. Ето същността на Търновската конституция. А как използва монархът тази власт? Предаде България в ръцете на Хитлера и я докара пред историческата пропаст. Такъв бе кошмара на миналото, което изживяхме. С него се откроява истинския исторически образ на защищаваната от реакцията Търновска конституция. Разрушение, смърт и катастроф. Но ние помним и великия народен подем на 9 септември 1944 година, когато с братската помощ на победоносната Червена армия разгромихме царската фашистска клика, взехме властта в ръцете си и отрекохме опоръчената конституция на царското мракобесие. Народното правителство на Отечествения фронт, основан и ръководен от великия антифашист Георги Димитров, осигури народните свободи и доведе държавата към истинската демокрация. Българският народ пое с вяра и възторг пътя на своето възраждане. Пръв път българският народ може вече свободно да изрази своята воля, неограничаван от Търновската конституция, която отричаше правото на избор и избираемост на жените, войниците и младежта. Кървави са стратите на старата, поддържана от опозицията Търновска конституция. Те са синоним на диктатура, предателство и смърт. Народа тази конституция е вече една стара и непотребна книга, чието място е в архивата на историческото минало. Народът не ще забрави своите героични синове и вдъхновен от любимия си и велик син Георги Димитров
ще продължи своя път към затвърдяване на демокрацията, към стопанска мощ и културно процъфтяване. Чрез свободен и дисциплиниран труд във всички области на държавното устройство, на просветната и културна дейност, в областта на литературата, в областта на изкуствата и творческия труд, във всички области на живота, където трудът е фактор и гаранция за преуспех и доброчестина. Където трудовият български човек ще бъде вдъхновен и горд творец на едно велико бъдеще, изградено върху неговата икономическа независимост. Тази независимост ще осигури процъфтяването на минното дело, на електрификацията, на индустрията. Засили кооперативното и машинизирано обработване на земята. На земята, чието плодове свободните и щастливи селски стопани ще отвеждат в градовете за работниците от фабриките и държавните учреждения. Познавате ли този силует? Това е героичният войник на труда, който строи с мислите си епопеята на националния възход, като дава суровите материали на нашата индустрия, прокарва отводнителни и напоителни канали, обогатява земеделското стопанство с хиляди декари отводнени поля. Тази младеж работи за новите пътища на страната ни, разчиства терените за прокарване на новите железопътни линии. Новата републиканска българска младеж, чийто трудов подвиг в Хаим Боаз е само едно начало на бъдещия подем на страната ни. Скоро тя ще бъде преобразена в една културна и напреднала страна, опасана с шосета, с железопътни линии и с автомобилни магистрали. Строителният подем на българския работник ще обезпечи трудящите се с хигиенични жилища, в които ще царува доволство и уютност. Този подем на труда в Народната република България ще се изрази в подобряването на здравеопазването, в грижи за майките и децата,
подобрение на бита и изхранването на трудящите се, осигуряването на тяхната почивка, която ще е едно насъщно право, каквото е правото на труд. Спортът ще се развива и ще цъфти. Физкултурата ще се издигне наравно с образованието и другите културни придобивки. Ето, граждани, това е образа на нашето щастливо бъдеще, което ще бъде гарантирано само от новата трудово-народна републиканска конституция. Затова всеки, който жадува, защото тия прекрасни наши деца да живеят щастливо, трябва да гласува на 27 октомври с листата на Отечествения фронт. Всеки глас за опозицията ще бъде едно предателство прямо великите жертви и борбата ни против фашизма, едно предателство прямо поколенията, които идат след нас.